Йордан Йовков, другоселец. Като на всеки празник, кръчмата се пълнеше с хора. През отворените прозорци можеше да се види как идат и ония селени, които бяха позакъснели. Вървяха бавно, тежко, като че умората беше ги налегнала едва сега, когато бяха останали без работа. Всички бяха си турили чисти ризи, широки бели ръкави. Спираха си и гледаха насам, гледаха нататък. И как няма да гледат. Трева е поникнало и на камък. Такава зеленина е навън, че и в кръчмата, както си седи човек, отпред очите му играят зелени кръгове. Още от вратата някои извикаха: „Добро утро!“ Но не бързаха да седнат, защото сред кръчмата беше си изправил Йови и разправяше. Ходих навсякъде аз, а бях и на Мимерлика, и на Дорсийския път. Брате, то едни ниви станали, да им се не нагледаш. Ръща е висока колкото боя ми. От нощешния дъжд малко са полегнали, но ще се изправят като пекне слънце. Еле, твоята зимница, бай Алексе, обърна се той към кмета, дето е на Чатърлъка. Здравей, кажи. И аз имам зимница там, тя как е, Йове? Ой, тя е хубава, бай Мяле, всички са хубави. Йови, право каза, обади се дядо Иван. Храните са добри. Никой не му и каза отнапреш, че е негово, защото е сял, докато не го тури в хамбара си, ама ако е рекал Господ, голям спор и берекет ще бъде тази година. Трябва пазене само. Зато и знаеш ли какво ще ти кажа на тебе, кмета Алексей, я чуй. Други говореха на кмета и дядо Иван трябваше да почака. Я чуй, Алексей, започна той отново. Да кажеш там, на твоите чиновници, на полиците, да пазят добре. Нямат работа в село те. В къра да вървят. Знам, дядо Иване, знам. Казах им, хората претендират. Рекох, или ще пазите добре, или ви уволнявам на общо основание. Да си отваряте очите, рекох. Уловили се някой добитък в нивите, право в капана. И глоба. Не глоба, а бой. Чуваш ли, Алексе? Дядо Иване, много си лош. А що не кажеш на твоите овчери, все унивята се увират. Кой? Аз? Моите овчери. Ти да си знаеш устата, чули? Моите овчери. Бе, я се виж ти, себе си виж. 2 Наполеона имаш да ми даваш от толкова време, а още не си ми ги дал. Магаре такова, моите овчери. Не се карайте, намеси се кметът. Стоене, ти си млад потрай. Дядо Иване, не се ядосвай. Слушайте какво ще ви кажа аз. Аз съм кмета. Аз, тъй да се рече, съм облечен в ризата на закона и знам какво правя. Неща никой да ме учи. От сега нататък, казвам ви го, уловили се някой в нивите, бил той овчар, бил говедар, наш, ваш, все едно. Глоба на общо основание, те да го знаете. Не бяха пили още, зато и разпрата отихна лесно. Почти пиян беше само Торашко каменарят, който беше дошъл най-рано. Неговата къща беше близо, горе на баира. Едно време Торашко беше се заловил да копае наоколо, за да поразшири двора си, защото нямаше накъде другаде. Боря се с баира, казваше той. Но на това място излезе хубав камък и Торашко се залови да каменарства. Около къщата му винаги имаше сега струпан камък, готов за продан. Тия камари приличаха на довари на крепост. Зато и Торашко казваше: неща да знам никого, аз живея в Порт Артур. Но той казваше той, когато биваше пиян и го изговаряше: аз живея в Порт Артур. Сега Торашко още мълчеше. Докато беше траяла препирнята, той внимателно беше слушал всички. С никого не беше съгласен, никого не смяташе прав. Но той си имаше ред в пиянството и още не беше дошла минутата да говори. Сега само слушаше и най-много изглеждаше гневно и продължително ту тоя, ту ония, като ще искаше да каже: бе, аз ще ви дам да разберете, ама да са здрави предни зъби. И отят чукаше силно по масата и искаше още ракия. Разговорът в кръчмата отихна и се разроби. На една страна кметът и някои близки негови хора приказваха за политика. Драган пак отишъл в града. Щял да се оплаква на началника.
Искал да се касира избора. Ами, да има да взима. Доходила жена му у нас. Не знае, рекла, какво ще правим с наш Драгана. Ще си изгуби ума с тия селски работи. Скача, рекла, в съня си и вика касация. Всички се засмяха. Касация, викал. Питала жена му. Болю Мария, рекла, какво е той касация? А тя? Рекла и, хайде. Нека той виси по кръчмите, нека не си гледа работата, че касация не, ами съвсем ще я закъсате. Пак се засмяха високо. След това и кметът се понаведе, поогледа се и ниско зашепна нещо. На друга маса дядо Иван, забравил вече кавгата, разказваше. Не думайте им, яле. Днешният празник е голям. На днешния ден свети цар Костадин и царица Елена намерили честния кръст. Сущия, на който е бил разпънат Исус Христос. Хаджи Злати, като си доде от Божи гроб, донесе това парченце от него, от честния кръст, малко колкото една трохичка. Аз бях дете тогас, ама го видях. Черно едно дърво, като кюмюр. Помага за всичко. Помага вятър. Ти, мяле, от кога стана такъв протестантин? Дядо Иван се засмя и запуши с дългото си тръстиково цигаре. В кръчмата влезе Илия, полския пазач, с преметната на рамо кримка, висок, изгорял от слънцето, и от него сякаш полъхна нещо от зелените ниви. Като видя, че кметът е вътре, Илия се повърна и тоз час вкара пред себе си един непознат селянин. Господин кмете, гръмна силния му глас, ей го тоя! Улови го, че пасе коне си в нивите. В ичмика на татар Христа го улових до лозята. Разговорите изведнъж секнаха. Всички се обърнаха и погледнаха непознатия. Беше дребен човек, дрипаво облечен. По носията се познаваше, че е другоселец. Едното му око имаше беличко вътре и го правеше кривоглед. Чуваш ли, кмете, чуваш ли? Извика дядо Иван. Аз какво ти разправях тебе? В моя ичмик ли бил кайш, Илия? Попита цар Христо. В моя ичмик, а? Той стана, измъкна се иззад масата и изглеждаше успокоен, но изведнъж се спусна в раздругоселица. Бе, вие какви хора сте, бе? Как тъй ще влезеш в чужда нива, да тъпчеш на човека стоката му, мъката му? Кой си ти? Какъв си? Хайдук! Почервенял си с дути жили на шията, си спъкнали сини очи, татар Христо беше дигнал юмрук над другоселица и само дето не го удряше още. Удри го, викаше дядо Иван. Я чакайте, извика кметът. Тук закон има. Бай Христо, седни се на мястото. Ти защо си влязал в нивата? Обърна се той към другоселица. Не бе, господин кмете, не съм влязал. Кончето ми е болно. Спрях се на пътя. На самия крайчец на нивата. Чакай, рекох, да видя дали ще посегне да яде, защото когато добитъкът е болен, не яде. И не яде. Нито един клачец не откъсна. Лъже, господин кмета, извика Илия и от високо като орел изгледа другоселец. Лъже, сред нивата беше. Глоба, каза кмета. 100 лева глоба. Хайде, давай парите още сега. 100 лева? Чуде ще ги взема? 100 лева? Сиромах човек съм, нямам 100 лева. Илия, я го обискирай. Виж колко пари има. Но преди да посегне Илия, другоселеца сам бръкна в пояса си, извади синя вехта кесия, навървена на гайтан и вързана на шията му, забърка в нея бавно с мъка. Като че сега забелязаха, че там, дето бяха ръцете му, по изтърканата му антерия имаше кръпки. Ръцете му трепереха, извади огниво, кремък, извади една банкнота от 20 лева с гъната на 4, няколко дребни пари, копчета. Изведнъж стана нещо неочаквано. Торашко скочи, бутна масата пред себе си и извика. Оставете човека, бе! Какви хора сте ви? Че беше пиян беше. Стана, позалитна, спусна се към другоселеца, сложи ръце на раменете му, прегърна го и заплака. Ох, братко,
От тебе ли намериха да искат пари, братко? И го целуна по едната буза, после по другата. След той мина, седна на мястото си и повече нищо не каза. В кръчмата стана съвсем тихо. Никой не продума. Само дядо Иван, без да гледа някого, промърмори под носа си. Ша го целува пак, Юда. Кметът се обади. Остави го, Илия. Хайде, този път ти прощаваме, но друг път да знаеш, прошка няма. Не беше успял другоселеца да прибере кесията си, разтреперан сега от радост, както доскоро трепереше от страх, когато някой извика отвън. На кого е? Той е кон, бе! Кон паднал! Тук умира! На кого е? Ей! Другоселецът чу и веднага изскочи навън. Всички излязоха подир него. До кръчмата имаше каруци и конят, който беше впрегнат, лежеше на земята. Право беше казал човекът, че конят му е бил болен. Спуснаха се всички да помагат, уловиха коня, кой за крак, кой за опашка, кой за глава и го изправиха. Какъвто беше господарят, такава беше и стоката му. Кончето беше слабо, дребно, с разрошена козина. Изправи се, но едва се държеше на краката си. Очите му бяха тъмни, замъглени, сякаш слепи. Един през други, като се трупаха наоколо и викаха, селяните даваха най-различни съвети. Дядо Иван каза, че добичето изглежда да е подуто и зато и не ще е зле да му се даде малко английска сол. Друг каза, че е настинало и трябва да се поразтрие. Тоз час татар Христос граби от земята, стиска сено и започна да търка животното по корема, по гърба, навред. Търка го до тогас, докато сам се умори и изпоти. Добичето като че се посълзе. Метни му сега нещо на гърба и го поразведи, каза кмета. Ще му мине. Не дай бра грижа. Развеждай го, не го оставяй да стои на едно място. И като се обърна към Илия, кмета каза. Тичай у нас. Кажи да ти дадат малко хляб, малко сирене, па дай го на човека да си похапне. Кметът се прибра в кръчмата. Влязоха след него и селените. Другоселецът остана сам и започна да развежда коня си. Стана пладне. Някои селени си ходиха вкъщи, някои не. Никой не обръщаше внимание на другоселеца. А той все развеждаше коня си, от час на час загрижен повече, че добичето не отива добре. Мръкна се. Гъстия листак на овошките потъмня, поляните и нивите вече не се виждаха. На нея страна над черния гръб на баира изгряха звезди. Топло беше. Кончето повече не можа да стои на краката си и легна до каруцата. Другоселецът стоеше до него в тъмнината. На каруцата хлябът тъй стоеше, както бяха му го донесли. По улиците никой вече не минаваше, само в кръчмата светеше. Там свиреше гайда. Чуваше се как играят ръченица. По едно време излезе Торашко, каменарят, погледна към другоселеца, но нито го видя, нито го позна. Торашко политна насам нататък и извика. Не ща да знам никого. Аз живея в Порт-Артър. Тъй като беше отминал напред повече отколкото трябваше, той се повърна и пое из улицата, която водеше към баира. Другоселецът остана сам. Нито имаше кой, нито можеше някой да му помогне. Той клекна до падналия кон. После седна, взе главата му и я тури на коленете си. Гледаше го едно око голямо, препълнено с мъка и вътре в него светеха лъчите на звездите.